пък жилото. Жилото на кое? На карбуратора. Защото то не е направено така. Ама ти си му напасвал жилото, защото това е Gilera Runner. И той има тройник на разпределението на... Има едно жило за маслото, едно за газта и третото за кое е? Задаваш ми много тъп въпрос. Да, но все пак третото жило трябва да има и то някаква функционалност. Те всичките имат някаква функционалност. Едното е за газта, другото е за... Маслото. Не, сега ще го видя къде отива това. Ей го жилото на земята. Ей това. А това е скъсано от тата, като ми да стане. И добре, не е ли по-хубаво да му се сложи карбуратор Делорто с охлаждане? Разбира се, че е по-хубаво, ама въпросът е откъде да го вземем този карбуратор? Ма ние имаме. Делото с охлаждане нямаме. Да. 17. Нямаме. Оригинално, само че е по-скъпо. Еми, Не струва 65 лева, струва примерно 2 пъти повече. Ние имаме тук в наличност. Ето я едната пива, не оригиналната, която струва 65 лева. Ето го оригиналната пива, която е с охлаждане. При големите жеги 35-40 градуса, охлаждането си е плюс. Това е, с две думи, а в друг ден ще подготвиме информация за вариаторното охлаждане. Или по-скоро, като скъсате ремък на пътя, колко километра да бутате. то не имам ли ни такива клещи с... Ето те до мен. Че много трябва да се вкарват тия.